Има много български студенти, които получават и са получавали студентското финансиране, за да влязат в клуба на дипломиралите се. И аз съм една от тях. Условията по връщането на студентския заем зависят от това през коя година сте кандидатствал, за да го получите и кой план е бил в сила. След есента на 2023 година влезе в сила план номер 5, който гласи, че докато сте студент не трябва да връщате нищо, но в момента, в който прекъснете или завършите, ако работите и доходът ви е над 25 000 паунда на година, трябва да започнете да правите вашите месечни вноски. Например, получавате 28 000 паунда на година, това означава, че ще връщате по 22 паунда на месец. И така право пропорционално, колкото расте годишният ви доход, толкова по-голяма става и месечната вноска, която трябва да правите, за да погасявате студентският кредит. Дай Боже всеки му висок доход, защото в сумите за връщане няма нищо плашещо. Всъщност, хубавите условия са една от причините студентското кредитиране да бъде толкова привлекателно в Великобритания и много студентите да кандидатстват за него. Освен това, то не влиза в кредитния рейтинг, който е критерий за кредитоспособността на живущите в Великобритания и е много важен за тях.